И здравейте, добре дойдохте в новото видео. В новото видео снимаме Free Battle Challenge. Значи се извинявам, че не сме вчера, бидейки няма време и днеска найде време да се снима, бидейки днеска бях до 4 часа на училище. И така, да, може да почнем. И значи, е общо, значи се извинявам, че ме е главата наполовина. Значи ще почнем от първият път е 3 от 1, вторият път 5 от 2 и третият път 7 от 3. И така да може да почнем. 1, 0 от 1, 2 от 1, 3 от 1. Овой път го поминахме. И сега сме на вторият таргет. Сега трябва да направим 5 от 2. 1 от 1, 2 от 2, 3 от 2, 2 от 3, 4 от 4 от 2 и 5 от 2. И ово го поминахме какво ще трябва. Сега сме на 7 от 3. И значи 7 от 3. Ева сега ще пробваме да го погодим. Едно от един. Един от два. Един от... Не. Три от един. Четири от един. Пет от два. Шест от два. И не го погодя. И значи толкова за видео. Мислам дека не беше баш кратко. И ако ви се допадна, ставате лайк, ако не дислайк, субскрайбвайте за повече видеа, а ние се гледаме в наредното видео утре. Е, забравих да кажем, че утре може да правим влог, но може. И така, да се гледаме утре. Чао!